Здравейте на всички! Днес ще си говорим за нещо, което всеки тинейджър трябва да знае. Как да разпознаваме изображения, текст, видеоклипове и фалшиви новини, създадени от изкуствен интелект. Да, тези неща са навсякъде и стават толкова добри, че може дори да не забележите. Така че, нека се повече няма да бъдете измамени. Първо, AI изображения. Тези снимки могат да изглеждат невероятно реалистични, но има улики. Погледнете ръцете и очите. AI често ги обърква. 6 пръста, странни бижута, размити фонове. Това е червен флаг. Увеличете и проверете за неща, които изглеждат странно или неестествено. И хей, винаги можете да търсене на изображения с Google или TinEye. Ако нищо не излиза или виждате подобни странни снимки, вероятно е AI. След това, нека поговорим за AI текст. Чели ли сте някога публикация или статия, която е супер повтаряща се или просто някак скучна? Може да е AI. Проверете за странни изрази, граматически грешки или неща, които нямат смисъл. Ако звучи така, сякаш робот го е написал, вероятно е така. Не забравяйте, че AI обича да играе на сигурно. Така че ако писането изглежда общо, доверете се на инстинкта си. Сега, AI видеоклипове. Дипфейковете са луди, нали? Но ето как да ги хванете. Търсете трептене около лицето, устни, които не се синхронизират перфектно, или странни сенки. Понякога човекът мига по-малко от нормалното. Страховито. Ако аудиото и видеото не съвпадат съвсем, нещо не е наред. И ако все още не сте сигурни, проверете източника. Ако е от случаен акаунт, бъдете особено внимателни. Последно, но не на последно място, фалшиви новини. Това е нещо голямо. Преди да споделите каквото и да е, питайте се. Кой го е публикувал? Звучи ли невероятно? Можете ли да намерите същата история в големи новинарски сайтове? Ако не, може да е фалшива. AI може да изпомпва фалшиви истории по-бързо от всякога, така че проверявайте всичко. Кратък преговор. 1. Проверявайте изображенията за странни детайли. 1. Четете текста с критично око. Гледайте видеоклиповете за странни вибрации. Винаги проверявайте новините преди да ги споделите. Вие сте умни. Не позволявайте на AI да ви измами. Ако сте научили нещо ново, натиснете бутона за харесване и споделете това с приятелите си. Бъдете умни, бъдете в безопасност и ще се видим в следващото видео.